Здравейте, аз съм Диан Донков и бих искал да видя родния си край и родния край на моите деди и прадеди облагороден. Смятам, че точният човек това да се случи е Боян Минков. Гласувайте за правилния кмет на община Белоградчик Боян Минков. Благодаря ви и бъдете здрави! Аз съм Боян Минков и искам да видя цялата община Белоградчик най-после съживена. Виждам потенциала на нашия край. Във всяка детска усмивка, във всяка среща с хората, във всеки красив залез над скалите ни. Обединени в идеята, че градът ни ще е такъв, какъвто си го направим ние, можем да покажем, че Белоградчик е уникално място. Място, където младите семейства искат да се завръщат и да изграждат бъдещето си. Заслужаваме по-добър живот. Нас ни е грижа.